Единственото, което искам да кажа, че съм тук, за да подкрепя мъжа, с който съм. За всичко останало, не знам дали знаете, тези неща се случват пред нотариус. Няма абсолютно нищо незаконно. Във връзка с цялата помия, която се изписала по моето име, мога да кажа, че когато преди месеци фирмата умираше, щастливото семейство го нямаше. Сега, когато фирмата е стабилна и съм тук, за да уверя всички хора, с които работиме, всичките ни служители, абсолютно всичките ни клиенти и всичките ни контрагенти, фирмата е стабилна, не е била в по-добро състояние, всичко е наред. И някак си несправедливо хора, които толкова дълго време ги нямаше, сега да искат да седнат на готовата супра и да се пишат за щастливо семейство. Подкрепяте господин Рончев, но той казва, че вие сте го намесили в някаква измама. Господин Рончев е под много тежък психически натиск. Влизат хора при него, възползва се от това, че аз нямам право да вляза при него и му говорят неща, че аз съм затворила фирмата, че аз съм давала показания срещу него, че аз съм се отказала от него. Това никога няма да стане. Въпреки цялата ми болка, аз съм тук. А хората, които пишат с семейство, господин Рончев, отдавна е подал документи за развод. А що се отнася до обвинението към вас? Коментирате решението на съда. Обичам да бъдете от всичко. Обичаш. И Big Brother, и тук, и там. Чакайте да излезнем. Чакай. Дайте вода.